Държиш. Аз ще управлявам. Готово ли си? Да, обратно. Айде сега. В видео ли? Видео е. Дай малко нататък, че срещу слънцето тръгнеш. Директно към стълба ще карам. Така бързо е. Може ли по-бавно? Я виж. Може и назад. Не, по-бавно, дай. Така дай на средно. Там към стълба ще карам директно. Да се научим да маркираме това. Да бележим точно целначката. Слушай, мандурата е там. Около 200 метра, 150-200 метра. Вижда се. Дай си мисля, че се вижда. Сега, значи с това копче отгоре се коригира при вятър. Няма много чичела на майка. Как няма да му научи чичела, аз съм техничар човек, бе. Ето сега. Ще я дам бърз ход. Виж. Директно към стълба. Тук имаш вече 50 метра. Значи малко преди стълба. Пускам. Захранвам ли? Да. Готово. Как я набарах цаката, а? Колко бързо идва. Сега е малко така, да е снимал отблиза план. Ни вятъра притеснява. Това си кефа майна. Откъде се спира? Горното копче. Аз ще го спира. Дай. Ще да се обавим. Ето бункерчета са празни.